Здравейте хора, това видео ще бъде на тема влог. Спокойно. Нали на моя телефон е същото. Так ще се катена от там да прави екстремни тук. Да, видите тук. Ние сме тук най-екстремните хора в целия свят. Ние сме тук Bear Grylls. Да. Аз съм операторката и ода по... Не идвай към мен, там стой. Няма, спокойно. Не искам много... Извинете ме, че толкова бавно хора, но просто има тръни. На всеки момент може да се влече. Едва ти виж какво ще правя. Искам да хвана летелта. Искам ли някой да... Какво искаш? Да хвана там на лет. Дай. Аз ще Не ида. бе, не може. Абе, ще ида, бе. Абе, слезе надолу. Да, тя ще се излее най-нормално по стълбите. Аз вижте откъде ще мина. Тя първо ще ме снима, след това ще слезе. Гледай, сега беше минавам. Аз изненадолно от тук. А гледай, може ли някой да снима? Ня... Макетно нощче. Злато. Вижте макетно нощче. Айде. Нема! Или, зади. Аз ти макетно нощче. Има някой да бъде да ме снима. С моята. Добре, не. Ама тук не съм ви операторка. Да, не ме съм. Не гледай само да го... Наобратно, как го върди? Не е вярно, така е. Ама върди го на опит. Да погледнем един ден в живота на Не мога да разбера. тези две момичета. Как искаш? Жената каучук маймуна. Материята е изтощена. Тя е моята си мачка. Спри го на път. Здравейте хора! Аз съм откривател и се намерих макетно нощче. Ма ти за втори път казваш здравейте хора. Знам. Какво? 13%. Той до нашия умрел. Тук си лежат генератор. Правим са. Галки, О, зади ще я ми да иначе. Фърли го вече. Не знам къде е. Там отгоре на хълмче. Галки, виси новото ни креват. по какви пътища се налага да минават тези хора? Правя Battlefield с... Battlefield. Погледнете небето. Трябваше да си вземе. Не. Там виж колко си лежа са. Кайте, че май си намерих и цял кибрид. Да видиш точно. Ой, да Чули? Зади, чули нещо? Чули нещо? Мищя. Чуго. Това беше птица някаква. Не бе, там долу има дяца. То не е това, бе. Какво ли в момента? Ами аз съм режисьор. Има на фона на снега е там. Режисьор на дублажа. Куче! Ела! Сум! Ела! Доги! Ще блъсне влака! Снимай ма на фона на... Бе ти ще го отрепеш, ма. Злати! То не се вижда. Айде, оператор. Там горе отиваме. Хало! Хало! Я там. Я също кочетата. Хало! Вижда ли? Хало! Някой тук е палил стена